Да. И какво става, хора? Аз съм Криско, Дроп Криско и днеска играя в сервера на Иван 96. И аз съм И King Dog е Owner BG. Аз съм... ще напиша кой Owner съм аз. И имам прозорец на главата. Не. Да знаете, че сервера не е толкова известен. Ето още даже не е пуснат. Пуснат е, ама само че... И... той сервер е много як. Ти да покажа джъмпа, който направих. тук И този джъмп. слипът припсен на гладиатора. Да. Ето. Това е джъмпа. Сега преминем на ранг. И наградата е... това. Да знае... Марто Шалевна и ще ви покажа IP-то му. А ти мога да пишеш в описанието. Нищо. Edit. DMMC. My servers. Да, вече го напиша в описанието. Сервер е от сервер.pro. Да, просто. Не трябва да се логвате, не трябва и да се регистрирате. Скоро ще трябва да се логвате. Скоро ще трябва да се Защо ще регистрирате. учи да... Хора сега ще почне. Ще добавим много плагини. За жалост, Иван 96 го няма. Добре, Така. я напиша нещо. Гладиатор. Не знам да съм гладиатор. Гладиатора, да знаете, че ще струва. Не, още е срок, още писа, още си оплати с сумата. Добре, я напиш нещо. Колмер съм. Също съм никакъв. Дай пак. Правильно. Искам да ще ви покажа. Сега. А пускаш ще пресподелен. Ти гледаш ли ма? Не, излег, покажи гейпа ми. Кейпът? Да. Добре. Изпрем още споделен. Ето кейпа на Марто. Кинго. Черед благодаря. И аз когато скупя Майнкрафт ще имам кейп такъв. Обчвайте хора. Има много фанси фейли. Така, надявам се. Вижте го. Сервера още не е толкова. Да, Марто, как да пусна на пауза? Никак. Не може ли на пауза? Не, бъгва, не става. Значи няма да има пауза. Чай, Еми хора, това беше само ревю. Колко минутки е? Вече... 3 минутки. Аз ще ви покажа ларповете. Ларп. Марто, ларп. Тук са всички ларпове. Не, ти покажи един по един. Ларп. И ще спирам клипа. Първо започва с ларп енчант. Факела. Ето го ларп енчант. Аз ви го показах преди. Това е той. Ще ви покажем сега ларп енд. Този е много яко. Виждате това, където ми спалва. И това е PvP дупка. Тук има. Не е завършен. Сега за лар
евент. Това е много як. Те са го правили с... Марто, как се прави Warp евент? Вижте, във всеки чест какво ще има. Не той бе. Тука. Виждате? Фул сетчета. Виждате? Ще ви покажем сега Warp Fishing. Warp. Абе, ще отида на спаун. Ларповете са наблизко. Ето го е там. Тук въдици има. И си сядаме. Марто, то не може да се седне. Топе! Няма такъв пъгин това да направя, няма да се няма да сложим. Няма пуги да сядаме. Нищо. Ще покажем Warp Food. Не, той не спаун. Ей го. Warp Food изглежда по-яко от спауна. Ей го. Како? Аз Jump. Да знаете, че моя Warp Jump още не е сралто, обаче е сралто. да, ще го сетнем. Това е да Boss BG Jump на срания. Топе, я напиши нещо е. VIP. Не съм видел. Те съм нещо. Дай пак. Добре. Що съм VIP? Няма се вие спокойно. Така. Вие си она. Колко? Да. Моя Jump още не е. Аз го показах. Warp Nether, да го покажам. Още по Warp Nether не са правили нищо. Ще правим. Warp. PvP не го покажем. Това е хубав карт. Тук се скачате до... Виждате дупка. Биете се. Това е дупка. Скачате тук долу. И има тук хубави неща. Ние ще покажем Warp. Ranks. Warp Rank. Оттам започнах клипа. Ето го. Това е Rank VIP. Rank VIP. Купуват се. Това е Rank Donator. Rank Legend. Rank Titan. И Rank Gladiator. Това е най-хубавия. Сега е Warp Repair. Warp. Да, тук да си ги... Сега съм на портфел, бе. Марто е по-главен от мен, защото е оунер, аз съм ко-оунер. Warp Rules. Това е той. Марто, какво има на този лайк? Не го знам. Да. Ами тук, за какво мютва, тук за какво бамбаме и да. Скочила преваза. Да. Сант. Те са правили, аз не съм правила. Тук... Да, ама по-после. Тя ще го отворя за тебе. Дай. Какво се играе тук? Как ура тук ви пускаме? Долу има скрити
Аз няма да играя. Така, значи, Ще отида на другия лар. тия места тук има такива неща и да. Да, виждате. Лар. Сега, Став. тук може да видите став видео. Лар. Стена. Став. Да, малко съм. Тук хората и кои рангове са. Както виждате, това съм аз, Дроб Кръско, админ, защото преди бях админ, ще ме променят тук отгоре на Колнер. Това е Давос БГ, модератор, Kingdog БГ, Owner и Иван 96 хостер. И сега е Owner. Промени в сервера. Други ранкове направихме. Не, те... Още един Warp Survival и ще спирам клипа. Този клип може да снимам. От тук започвате да играете Survival. Тръгни от тук и започни да оцеляваш. Еми хора, това ще е от този клип, да не ви хареса. Ай, сме ви показали спауна. Ето ли го спауна. И хора, това ще бъде от този клип. Дано да ви е харесал. И бай-бай.